Здравейте на всички, които сте тук, мили хора. Благодаря ви, че отново сме заедно, че сте тук в канала, гледате това видео. Видели сте темата. Много давна не съм правила тази тема. Мисли, чувства и действия на човека. Като първо искам да погледнем кой е човекът или ситуацията между вас, която е. Ще погледнем какви са неговите мисли, чувства и ще има ли действия към вас този човек. Не забравяйте, че това е общо четене. Надявам се да резонира на колкото се може повече хора, да се отговорят на въпросите и да имат някакъв вид яснота. Благодаря на всички, които ми се доверявате за лично четене, за воса колеене и рейки сеанси. Гледаме кой е този човек. Или ситуацията между вас. Какво ще ни покаже картата на този човек? Когото вие мислите сега. Много отдавна не съм я правила от тази тема. Мисли, чувства и действия. Много подвижен човек, много енергичен човек, комуникативен, доста комуникативен. Обича като че ли човека да разговаря на различен вид теми. Добре. Човек, който между другото много е искал семейство, желал семейство, възможно е да е човек, който да е създал някакъв вид семейство или да е останало като негово желание. Човек, който се е опитвал между другото да дори да тръгва в някакво ново начало, или човек, който да се е опитвал да създава нещо ново около себе си, което е желал, то ще е било като че ли от нулата. Тръгваме от нищото и тръгваме да градим, но това тръгване, честно казано, като че ли е срещнал много трудности този човек в идеята си да има нещо или да създава нещо. Но човек, който със сигурност като че ли е някой. Обгрижва някого този човек. Грижи се за някого. Но имайте в предвид, че е човек, който изтъква собствените си качества. Обича да говори за себе си този човек. Обича да говори за постиженията си. Обича как да кажа, това е човек на идеята. Влиза ли му идея някаква в главата на този човек, докато не реализира нещо, някакси е човек, който не се спира. Възможно е да има някакви финансови трудности. Човек наистина, който между другото е човек, който мечтае за дом, за семейство, за разбирателство. Като че ли това е нещо, което наистина желае този човек в живота си. Но имайте в предвид, че е така силно като че ли егоистичен този човек относно материя. Много егоистично поведение относно материя. Много обича да дърпа към себе си нещата. Но като че ли виждаме една бедност около този човек.
Възможно е и да има и някакви проблеми този човек, здравословни проблеми. Но пък е изключително упорит. Много упорит човек. Възможно е човек наистина да е с бедност много в отношенията си. Да показва, че няма толкова като че ли добро единомислие около самия него. Но той е упорит. Много упорит. Но имайте в предвид, че е човек, който не обича споровете, не обича скандалите. Хем е човек, който обича да гледа детайлите във всяко едно нещо, да се фокусира във всеки един детайл, но и човек, който като че ли ненавижда спорове да има около него или някакви разправи. Тоест, обича мирно, тихо някак си да се случват нещата. И показва, между другото, една ограниченост около себе си този човек. Ограниченост, като че ли имаме една неизясненост относно финанси, които като че ли или материя, или нещо сте си отдавали с този човек. Хайде да видим обаче. Или е отдавал някъде този човек, но е поставил някакви граници, между другото. Мислите на този човек към вас. Какви са неговите мисли? Към тези, които гледате. Мислите му към вас. Тук за някои хора ще резонира, че все едно или сте били в семейство, има граници поставени между вас, или този човек е останал без семейство, лично семейство. Тоест нещо е прекъснало там или се е спряло нещо. Мислите на този човек към вас. Много разговори сте имали с него. Много разговори, много споделени успехи, дори в работа като че ли. Или в нещо, което сякаш ще споделяли някакви успехи с този човек. Това е човек, който дълго време като че ли се е опитвал да намери някакво равновесие. Мисълта му е свързана с някаква все едно истина. Истина дали в взаимоотношенията ви е достигало това, което е липсвало. Като че ли много дълго време обаче е отнело това нещо. Тук обаче за много от вас, като че ли мисълта на този човек е наистина, че за дадено нещо е постъпил егоистично, преобръщайки нещата. Чисто егоистично. И това е човек от вашето минало. Имаме дълго време като че ли тук отдаване на един на друг. Внимание, обгрижване. Може дори да сте имали някакъв допир в работа или в дейност. Но имайте в предвид, че така този човек явно се връща към това минало и го мисли това минало.
Има нещо, което му липсва на този човек в това минало и като че ли го е изказвал дори. Има нещо, което му... Сега, дали на вас го е изказвал или на някой друг, но това нещо е изказано. Че има някаква липса този човек. Айде да видим чувствата ти какви са. И сякаш, че промяна, която е съсегнала наистина не само вас, но и лично него. Лично него. Чувства, които като че ли са рухнали дори покрай някаква материя, честно казвам. Заговорило се за един край. И сякаш, че в този край, като че ли така е обърнато внимание на онези чувства, които са изключително повърхностни или моментни чувства и емоции. Чувствата му са свързани с нещо, което е създадено преди време. Определено. Нещо, за което много дълго като че ли време е имало търсене на посоката. Дори да е тръгнал в едно ново начало този човек, има нещо от преди, което му е липсвало. Му липсва на този човек. Нещо, което е в миналото му. Нещо, което е в миналото му. Има някаква свързаност и то много силна свързаност има тук. Може би дори да е човек, който така си е мислил, че там, на където тръгва, го чака по-голям успех. Но и човек като че ли, който някак си показва, че има чувства. Има чувства. И все едно има едно отдалечаване обаче от тези чувства. Стремейки се към нещо друго. Да. Има някакъв цикъл завършен тук в тези отношения.
Сякаш, че някаква нужда има от този човек да доказва нещо. Някъде да се докаже с нещо. И все едно иска да се докаже на вас ли? С какво иска да ви се докаже този човек? Че все още някъде го бива в нещо, че все още става. Хайде да видим обаче, ще има ли действие към вас този човек. За много от вас ще ви се наложи да се изправите очи в очи с този човек по някаква причина. Защото се дава все едно да има някакво възраждане, преосмислене на нещо. Да. Като че ли има една неизясненост от всичкото това, което се е случило помежду ви. От това, което е тръгнало, от това, което като че ли е отсъдил този човек за по-правилно за себе си. Имало е много нараняване, но имало като че ли неща, които са останали неизяснени. Все едно имаме разговор. Имаме някакъв вид комуникация. И като че ли е човек, който ще сподели много неща или ще сподели нещо, което тъй дълбоко в себе си този човек. Но ако сте на разстояние с този човек ми мисли. Обаче някак скрито ви мисли този човек. Все едно ще говорите нещо с този човек. Но този човек иска нещо все едно като че ли да постигне. И сякаш разговорът ще е насочен в нещо, което е таено, скрито, неказано. Но все едно ще ви се наложи с този човек. За някой от вас може да ви се наложи в някаква работа, дейност или в нещо такова да се срещнете с този човек. Благодаря на всички, които останахте с мен до края. Надявам се видеото да ви е резонирало. Благодаря ви много и до нови срещи!